Знаете ли коя фраза адски много ме дразни, като я чуя всеки път? Парите нямат значение. Много тъпа фраза. Така е, нали? И най-интересното обаче, че тази тъпа фраза все идва от хора, които имат много пари и никога не са били на ръба на фалит. Значи аз беден човек да каже парите вземат значение, това не съм го чул. В България 9 от 10 човека са фалирали поне веднъж през живота си. Така ли? Зимата на 96-та година даже фалираха по 2-3 пъти на ден. Обаче българите не са магиосници, хора. Българите все някак оцеляват през това нещо. Значи само в България можеш с 500 лева заплата да даваш 400 за храна, 300 за парно, 200 за бензин, 100 за ток, 100 за други сметки, 100 за джобни на детето, да си поправиш колата и да си изплатиш смартфона. Накрая даже ти остават и 200 да си внесеш в банката, където да ти държат 10% лихва върху лихвата. Затова мисля, че ние българите сме магични същества. Феникси, дето се вика, нали? Всеки месец се прераждаме, щом вземем заплата, за един ден тя изгаря и после 2 дни после пак чакаме да се родим. Наскоро пак бяха закъснал с парите. Да ви кажа, имах всичко на всичко 10 лева в банката. Отих да ги изтегля. Там много любезно касиерката ми каза: господин Петков, 6 лева за транзакцията, няколко лева за закриването на сметката, няколко лева данък върху дебитната карта. И така се оказа, че нямам 10 лева, имам минус 5 лева. Вече дори не мога да кажа, че нямам пари, бе. Разни хора се оплакваха, че нямат нищо. Аз ги гледам като богаташи, бе. Аз нямах дори нищо, разбирате, аз имах минус 5 лева, бе, хора. Какво се смееш, бе? Един човек на улицата ми вика: ето един сок, промоционален, 0 лева. Викам: нямам, братче. Нямам. Трябва да бачкам, аз имам минус 5 лева. Разбирате ли, трябваше хора ги изкарам от някъде тия 5 лева, за да съм разорен, не за друго. А днеска гледам в новините как гърците плачат, че взимали само 600 евро пенсии и помощи. В същото време Дянков ми обяснява, че ние българите сме били много по-добре от гърците. Имам предложение за господин Дянков. Той да ни докара сегашните гръцки заплати и помощи, а тогава да ми обяснява колко сме добре. Или ако не, това поне ми прати някой грък да се сменя с него. Айде.